Здравейте, малки приятели на Библията! Днес съм сама в студиото, защото Искра ми се обади, че е попаднала в задръстване и ще дойде всеки момент. Еми, тук съм! Надявам се, че не закъснях много. Започна ли предаването вече отдавна? Не! Тъпо поздравих зрителите и ти влезе. Да ти призная, толкова съм уморена. Тези дни имах страшно много работа. Какво да. Си правила? Ами, нанасяхме се в новия апартамент, който си купихме преди месец. И не си чувствам краката и ръцете от умора. О, това хич не е хубаво да се чувстваш изморен. Но пък за сметка на това, нося нещо сладко, с което искам да почерпя всички от екипа. И естествено, ти си първата. О, аз много обичам бомбони. Да. Искам да те почерпя, защото нашето семейство сме новодомци. Вие сте ново-ново какви? Тази дума означава, че имаш нова къща или нов апартамент и думата е малко трудничка. Ние сме новодомци. Искре, ти си щастливка. Честито. Но понеже ние не знаехме, че сте ново-ново, как беше думата, не сме ти подготвили специален подарък, затова сега ще ти подарим една песен. Много си мила. Нека заедно да изгледаме песента. Благодаря ти за подаръка, а ти ще си похапнеш от бомбоните. Благодаря ти за бомбоните. Малки зрители, на мен много ми хареса песента, която Ева беше избрала за мен. О, миличка, дори сбърках името ти от вълнение. Много съм ти благодарна. И знаеш ли, докато гледах песента си мислех, че никак няма да е зле едно предаване да дойде целият екип да го снимаме вкъщи. Това означава, че и всички малки зрители ще могат да надникнат и да видят новият ми апартамент. Какво ще кажеш? Това е страхотна идея. Много обичам да ме канят на гости. А ако е в ново жилище, това ще е чудесно. Ей, ама като се замисля, добре, че при нас не се случват много природни бедствия. Не се налага да проверяваме къщите си, дали са стабилни. Знаеш ли, в някои страни стават наводнения и съм виждала по телевизията как цели къщи са паднали. Виждала съм и някои земетресения и пак колко много къщи са били разрушени. Радвам се, че живеем в страна, където това не се случва и не се налага да проверяваш колко стабилна и здрава е къщата ти.
Каква си ми умница! Сега нека да видим заедно видеото. Сигурна съм, че няма да бъдете много оплашени след това, което видим. Какво ли ни е приготвила Еми? Видеото си беше малко страшничко. Надявам се, че не сме успяли много да ви оплашим. Еми, но ти беше абсолютно права. Как би коментирала това, което сме гледали? Знаеш ли какво разбрах от това, което видях? На някои места къщите бяха здрави и въпреки, че имаше природно бедствие, те не бяха паднали. А на други места водата или пък земетресенията ги бяха бутнали. Нещо важно разбрах. Къщата ти трябва да бъде здраво построена. Каква притча си избрала за днес? Да, това се опитвах да ти кажа, но ти бързаш, защото явно темата ти харесва. Днешната история от Библията разказва за строежа на две нови къщи и тези, които са се нанесли в тях. Тяхните нови собственици. Тяхните ново какви бяха? Новодомци е думата. А ти какво си мислеше да ми кажеш? Ох, ама кой ги измисля тези сложни думи? Хем са трудни, хем нямат лесна логика. Добре, влизаш в нов апартамент. Е, разбира се, че си нова апартаментка. По-лесно е за запомнене от новодомци. Нова апартаментка е интересна дума, Еми. И може би трябва да се патентова, но от вас, деца, зависи дали тази дума ще навлезе в новия български език. Добре. Сега обаче е времето, в което трябва да останете пред малкия екран. Защото само след рекламите, тук в студиото ще бъдем заедно. И ще можем да видим кукления театър «Историята от Библията». Заедно, веднага след рекламите. И няма да приказвам много, защото кукленият театър е изключително интересен. Нека видим какво са ни приготвили куклите. О, здравей! Не сме се виждали толкова отдавна. Здрасти!
Има няма 10 години. Радвам се да те видя. И аз се радвам, разбира се. Кажи ми как си, как я караш? Знаеш ли, отдавна искам да си построя собствена къща и сега най-накрая вече мога да направя това. О, това е чудесно. Прекрасно е да имаш собствена къща. Да имаш къде да се прибереш след дългия работен ден. Или след дългото пътуване. Да, да, незаменимо е. Ами ти? Какво аз? Имаш ли си къща? О, няма да повярваш, но и аз започвам да строя къща. Наистина ли? Това е чудесно. Също като едно време. Щуротиите ни идваха на ум по едно и също време. Да, спомням си. Всичко ли ти е готово? Да, плановите са готови, купил съм материали. Всъщност днес започвам, а ти? И аз съм готов. И също започвам строителството днес. Колко много съвпадение. Я ми кажи къде ще строиш, да не би да сме избрали едно и също място. А, възможно е. Виждаш ли онова скалисто място? Къде? Ей там. Ага, да, виждам го. Точно там съм решил да построя къщата си. А ти? Това е добро място, обаче ще ти е много трудно. Аз съм избрал е там, на равното. Там е по-лесно да се строи. Значи ще сме почти съседи. Ми, така излиза. Добре, да се залавяме за работа. Чао, до скоро. Чао. Ох, най-после всичко свърши. Значи твоята къща е готова? Да, може да се каже. Има някой дреболии, а ти? И аз свърших. Мога ли да видя? Ей, много хубава къща си построил. Да, благодаря. Но като гледам твоята, мога да кажа, че и тя е много хубава. Извинявай, че ти се бъркам, но сега го виждам. Знаеш ли, че си построил къщата си на пясък? Разбира се, нали ти казах преди, че сам съм си избрал това място? Добре, виж, не искам да изглеждам любопитен, но защо си построил къщата на пясък? Че какво лошо има в това, че е на пясък? Не е ли хубава? Нали преди малко каза, че ти харесва? О, да, харесва ми. Нямам нищо против къщата ти, приятелю. Само, че къщата се нуждае от нещо стабилно и здраво за основа, за да си сигурен, че ще издържи повече, а пясъкът, предполагам, знаеш, че не е толкова здрав и устойчив. О, само защото не съм построил къщата си на солидна, здрава канара като теб, това не означава, че моята къща е по-лоша от твоята. О, не, не исках да кажа това. Е, да, ама на мен така ми прозвуча. Не, честно, аз само... Може да ми се подиграваш, макар че не съм го очаквал от теб, имайки предвид нашето приятелство, но трябва да знаеш, че аз съм много щастлив с моите пясъчни подове. Обичам да усещам как пясъка се промушва между пръстите ми при всяка стъпка. Добре, щом това ти харесва. Да, това е точно, което винаги съм искал. И още нещо. Кажи ми, на тебе лесно ли ти беше да качваш всички материали там горе, докато купаеш? Оня камък твърде, лесно ли ти беше? О, не, никак дори. Така и предполагах. Аз тези проблеми ги нямах. А и освен това, камъкът държи някак си студено. През лятото може да е добре, обаче през зимата... Така е, прав си, но... Опа, изглежда се задава буря. Да, много се разприказвахме. Хайде, приятелю, друг път пак ще си поговорим кое е по-добре и кое е по-лошо. Хайде, чао! Да, трябва да се прибираме и то по възможност най-бързо, защото приближава голяма буря. Чао! Толкова обичам свежия въздух след буря. Толкова е хубаво. А бурята беше страшна, направо не си спомням такава. О, какво е станало с теб? Усети ли страшната буря през нощта? Да, вятъра духаше толкова силно, беше толкова страшно. Но какво е станало с теб? Ох, бурята ме удари. Как така те удари? Какво е станало? И когато дъждът заваля, потоците се издигнаха, вятъра духаше все по-силно и по-силно и удари моята къща. И тя не издържа. Моята прекрасна, чисто нова къща се сгромоляса. Падна върху мен. Колко ужасно. Истинска трагедия. Все пак радвам се, че си жив. О, благодаря ти. А твоята къща как е? Тя е добре. Виж, не е мръднала там върху скалата. Все така хубава и сигурна. Хубава и сигурна на скалата. Давай, натяквай ми. Не ми стига на щастието, ами и ти сега. О, извинявай, не исках да те обидя. Просто... Знам какво щеше да кажеш. Че си направил добър избор, избрал си хубаво място, където да построиш къщата си. Ще кажеш, че моят избор е глупав. Да построя къщата си на пясък. Не, нямаше да кажа това.
Разбираш ли, аз не предполагах, че може да се случи нещо такова. Откъде да знам, че ще има такава буря? И аз не знаех, но точно за това построих къщата си на камък. За да съм сигурен, че каквото и да се случи, каквото и да вали, колкото и силен да е вятърът, каквато и буря да удари къщата, тя ще устои и няма да падне. Да, беше трудно, но сега никак не съжалявам за усилията. Да, разбирам. Прав си. Всеки сам прави своя избор. Постъпих много глупаво, като построих къщата си на пясък. Само защото е по-лесно и по-приятно. Сега вече от собствен опит знам, че това е погрешно. Мисля, щом се оправя да опитам отново. Там горе на скалите до теб. Може ли? Да, разбира се. Това звучи добре. И ще ти помогна в строежа, ако нямаш нищо против. Не, не, с най-голямо удоволствие. Но сега трябва да вървя, да прибера каквото е останало. Чакай малко. Защо? Какво има? Виж, познаваш ли този човек? Да, той е строител. Представям си колко е зает сега след такава буря. Строителю, ехо, строителю, тази буря беше ужасна, нали? Да, но нямам време да си говорим. Много съм зает. Цяла сутрин поправям къщи навсякъде, освен такива като тази на скалите. Чия е? Твоя ли е? Да, моята е. Постъпил си много разумно и мъдро, като си е построил там. Знаеш ли, след всяка буря е едно и също винаги. И защо е едно и също? Точно това се опитам да ви обясня. Построените на пясък къщи са много неустойчиви и когато вятъра задуха върху тях, просто се срутват. Къщите тук горе на скалите са много здрави, защото основите им са здрави и стабилни. На мен ли го казваш? Двамата заедно с него започнахме строежа по едно и също време. Той построи на скалите, а аз на пясък. Казвах си, тук е по-лесно, по-слънчево, ще си построя една чудесна къща. И така стана, само че след бурята нищо не остана. Съжалявам да чуя това. Сега трябва да започна отново. Но вече ще строя там горе, на скалите. Така и трябва. Мога да ти помогна, ако искаш, но сега трябва да вървя. Чакат ме. Чао. До скоро. Мои малки приятели, хареса ли ви историята от Библията, която ви бяха подготвили куклите? Ако искате отново да бъдем заедно, то не превключвайте канала. Останете заедно с християнското детско предаване, защото веднага след рекламите ще бъдем отново заедно. Здравейте, малки приятели! Отново сме заедно тук в студиото на християнското детско предаване «Приключение в страната на Библията». И сега сме ви подготвили нещо, което надявам се да ви хареса. Малък видеоматериал. Нека го видим заедно! Ама какво направи? За нищо не става. Няма страшно. Такива неща се случват, но
Нормално е, трябва да ги понасяме. Има и по-важни неща в живота. Ти добре ли си? Ако на мен се беше случило, не знам какво щях да правя. Има много по-важни неща в живота. Например, за мен това е Исус. Най-важното за мен е, че Исус ме обича. И се радвам, че е така. Не познавам човек като теб. Не знам много за Исус, но се възхищавам на това как понасяш такива загуби. Те за мен са трагедия. Знаеш ли, Истри, възхищавам се на това дете. Ако на мен се беше случило нещо подобно, не знам как бих реагирала. Сигурно много бих се натъжила. Аз много обичам вещите си и не обичам, когато се чупят, късат, развалят. Знаеш ли, миличка, ако съм честна, трябва да ти кажа, че не само децата са привързани към своите играчки и своите вещи. И ние, възрастните, често се притесняваме, когато загубим нещо, на което много държим. Така че историята днес, Еми, искаше да ни накара да се замислим кои са важните неща в живота, за които трябва да бъдем много по-внимателни и тогава, може би, всичко се нарежда на точното място. Искаш да кажеш, че е важното Исус да бъде основата на нашия живот, Той да е скалата, така ли? Да. Историята днес иска да ни напомни, че ако поставим нещата в правилния ред, всичко останало се нарежда на точното място. Ако Исус е нашия най-добър приятел, то тогава няма да се притесняваме за нещата, които губим ден след ден. Защото може би ще разберем кое е по-важно – приятелството с Него или дребните неща, които можем да си купим след време. Те не са нещо, което изчезва завинаги. Мислиш ли като мен? Да, знаеш ли. Сетих се, че можем да си скъсаме дрехата, да си счупим играчката, да се скараме с някой приятел и тогава се чувстваме много разочаровани. Наистина ще се почувстваме като човека, който е построил къщата си на пясък. Затова основната идея на историята ни днес е Исус е моят приятел и аз държа на него. Всичко останало си идва на мястото. О, Ева! Пак се обърках. Абе, какво ти става на теб? Ама нали ти казах, че почна да ми бъркаш името. Да, казах ти, че съм много уморена. Мисля си, че сега е време за една нова песен, която учихме. Тя също се свързва с ново апартаментки, помниш ли? Добре. Вярно, че с децата му учихме една песен, която е много подходяща за библейската история, която видяхме днес. Какво ще кажеш? Да им изпеем заедно и внимавай да не ми избъркаш отново името, защото ще те накарам да ми купиш нова рокля. Еми, този път няма да ти избъркам името. Ще видим новата песен, която сме подготвили, а надявам се с това предаване да въведем и новата дума. Ново апартаментки. Нека видим песента. Тези ветрове, бури, направо ми стана студено. Виждам, че Марти си се пооблякала вече. Аз малко ще зъзна така, но не ми обръщайте внимание. Говорихме за някакви къщи върху пясък, върху скала.
Какво беше точно? Върху скала, нали? Да. Да, точно така. Запомнила съм. А другата беше върху пясък. Пясък. Точно така. А направила съм две къщички. Едната в синьо и другата в червено. Едната върху камък, върху скала. Както в Библията пише, за да си спомняме тази история. А другата ще я сложим просто така, на пясъка. Да видим всъщност дали това, което пише в Библията, е точно така. Как ще се случи това? Ще вляза в ролята на вятъра, на страшната буря и започвам да духам с пълна сила. Какво ще се случи? Дали къщите ще издържат? И коя точно ще падне? Ще видим. Почти не съм се засилила и първата къща падна. Коя падна? Тази, която беше на пясъка, просто се прекатури надолу. Другата обаче остана. Тя дори не усети полъха на вятъра. Ако стоим здраво върху Исус, върху скалата Исус, ние също ще бъдем като тези къщи. Здрави, непоклатими. Заповядайте, Вики и Марти, по една къща за спомен от мен, която е върху един специален камък, много блестящ. И се надявам да си спомнете за тази история, както и нашите приятели. Запомнете, винаги бъдете с Исус. Той е нашата скала. До следващия път! Надявам се, че и на вас, и на Еми е харесало това, което Мадлен отново беше подготвила днес. Да, беше страхотно. А сега не ни остава нищо друго, мои малки приятели, освен да си кажем довиждане до следващото ни предаване. Довиждане! Довиждане и не забравяйте, поставете Исус на първо място, търсете и в интернет още библейски уроци за деца. Довиждане! Довиждане!